А какво всъщност е PacoJet? PacoJet е професионална машина, която ни позволява да работим с супер дълбоко замразени продукти и от тях да извадиме микрофинно пюре, както сладоледи, така и сорбета, без кристали в тях, напълно гладки и меки, почти като сметана. Машината работи с дълбоко замразени продукти на минус 20 градуса, като от тях изкарваме максималното качество, вкус и цвят на продукта. PacoJet е професионална машина, която обработва дълбоко замразени продукти, като ги микропюрира. Какво означава това? Означава, че всяка консистенция, всеки продукт, който влезе и излезе от тази машина, ще бъдат напълно гладки, без кристали в тях. Ще ни позволи да запазим максимално вкуса, цвета и качеството на продукта с минимални загуби. Ето това са всички компоненти, които идват с PacoJet. Чашата, в която слагаме нашия контейнер с замразени продукти, капак, в който можем да затворим и съхраняваме в фризера. Имаме този уплътнител, който влиза под машината, заедно с мултифункционалния ни нож. Допълнителни приставки са ето този малък нож, който е за разбиване на сметани, мусове и меренг. А ето с този малък нож, който е супер остър, можем да кълцаме и дробим неща като стек тартар. Тази щипка е за ножа, понеже нямаме видимост отдолу, когато поставяме ножа на машината, можем да ползваме тази щипка за по-голяма сигурност.